Здравейте хора, аз съм Крис и както знаете всички, преди 27 дни ме оперираха. Оперираха ми коляното и в това видео ще ви покажа какво ям, как тренирам, за да свалям килограми в такъв период. Останете до края. Продължаваме с видеото. По принцип си знаете закуската каква е, винаги това започвам деня си и този път обаче ще си направя за утре, защото утре ще го хапна сутринта и 150 грама пилешко месо, тъй като ви казах, че днес по-малко съм ял заради зъба. Но първо ще си загрея фурната, ще я подготвя, защото извинявам се за пералнята. Пилешко с ориз, дозатор чуртани, за малко по-малко мазнина. Значи взимам си везничката. Първо ще се отмеря за 150 грама, всичко друго за днес, защото каквото ми остане от днес от ориза ще бъде изядено утре на обяд или за вечера. Такива готови миксове, защото не ми се занимава много резане. Не виждате мене, но сега сипвам вода да закрие цялата работа. Предния път ми направиха забележка за колата, сега пия водичка. И манджата е готова, ще хапнем и утре сутринта ще стана рано, ще отида да плувам. Там ще се включа само от съблекалнията, защото малко е неудобно. И така, мисля да започна чалендж за да ставам малко по-рано, на това в по-напред във видеята. И така. Не ме гледай така, че ми става неудобно. Приятелката ми е срещу мене, обаче тя, както казах в предното видео, малко по-срамежлива. Ама някой ден ще я придумам и ще участва и тя. A few moments later. Добро утро. След малко ще ходим да плуваме. Направих 20 дължини за половин час.
back in the game. Сега отиваме пак в черния кошмар. Ще се прибера, ще хапна обяд и след това ще изляза, че имам малко работа из града. После ще ходя на кафе с приятели и ще ме пуснат. Между другото, обикалях целия град. Цяла Враца е разкопана заради тъпото ВиК. Някъде се паркира и обикалях като ненормален. С 300 зора намерих тук на трите кюшета, така нареченото, едно место. Сега ако са ми дигнали колата, ще умра от яд. Не, там си е. И така, после, нали казах, ще ходя на кафенци с приятели. И ще видим какво ще правя. Стане много пък кратко видеото. То пък няма угодия в това време на TikTok и Instagram рилове и шортове и така нататък. Стана много трудно да развиваш нещо такова като това, което аз искам да развия. Затова ще се старая между 8 и 12 минути да са видеята, да не са пък прекалено дълги, защото много бързо губите интерес според YouTube Studio. Затова ще трябва малко да поработим и на това. Това означава просто малко повече обработка, което е, нали, като за начинашка за мен е малко по-тегаво, ама ще се оправим с времето, то няма никой роден научен. И така. Това ще е за този клип. Няма да забравя да ви напомня, щях пак да забравя да ви напомня да харесате, да коментирате и да оставите коментар, ако сте стигнали до края на видеото, кое от видеото най-много не ви хареса този път. Благодаря ви и до скоро виждане!